Ето 3 стъпки, които ми помагат вече 13 години да не залагам. Най-бързият начин да спреш хазарта е като рестартираш нивата си на допамин. Стъпка 1. Спиране на всичко на момента. Това означава без залагане, без казино, без спортни залози, нищо. Това включва и всякакво съдържание, свързано с хазарт в социалните ти мрежи. Стъпка 2. Стреми се към 7-8 часа сън всяка нощ, защото колкото по-добре спиш, толкова по-малко стрес ще имаш. И това значително ще намали поривите ти за хазарт. И стъпка 3, която ще е трудна за много от вас, но ще се наложи да махнеш захарта и ще трябва да спреш порното. Ако това е нещо, което правиш. Когато постоянно си доставяш допамин по лесен и достъпен начин, засилваш желанието си да получиш допамин и по други начини, като например хазарт. Така че това е супер важно. Ако правиш тези неща за 7 дена, гарантирам, че ще забележиш огромна разлика. Цялата ти перспектива около комара ще започне да се променя. Ще е трудно, ще е тегаво, но ти дължиш на себе си това. Дължиш на бъдещата си версия тази промяна. Аз ще ти помогна да излезеш от този цикъл завинаги.